Здравейте, приятели! Днес ще заснема един клип, който сега не съм правил в канала ви, който се надявам да ви хареса. Той ще е на тема моите любими влогъри, чуждестранни и български. И се надявам клипа да ви бъде интересен, да ви хареса и ако ви е интересно, продължавайте да гледате. Така, ще започна първо като на всеки един влогър, който спомена. По-долу в описанието, може да го погледнете, след като куча клипа, ще напиша имената им. Ако успея, не обещавам, ще сложа линк към канала ти, но мисля, че повечето от тези влогъри, които ще спомена сега в този клип, вие ги знаете повечето от вас. И ще започна просто с чуждестранните, които са 6 на брой. 6. И... Да, после ще ви кажа българските и долу в описанието ще напиша по-правилно имената, ако сега не ги кажа много правилно имената им, за което се извинявам. Започвам с първата английска влогърка, т.е. на английска чуждестранна. Тя е Лорън Къртис. Долу в описанието ще напиша името. Тя прави страхотни клипове, съм сигурна, че много от вас се знае. Тя има доста абонати за канала и е уникална. Страшно харесва. От нея ми дойде впечатление да правя клипове и са уникална. Влогърка, препоръчвам ви да я видите и да се абонирате за нейния канал. Втората ми любима влогърка, това е Камила Фредерик. Долу в описан също ще напиша канала. Също ви препоръчвам да я видите да се абонират за нея, тя е прекрасна. Прави страхотни клипове и страшно, страшно ми харесват нейните клипове. Уникални. Така, продължаваме с третата, която също доста до вас пред мен знаят. Ако не знаят, долу в описан също ще напиша името на канала и така се пише той. Тя се казва Шанко, нещо такова беше, поне така си е написала канала, мисля, че и така се казвам. Може да видите, тя също има доста абонати за канала, също доста хора я знаят и препоръчвам също да я видите, защото е прекрасна. Четвъртата е Диана. Тя е малко по-странна и името е доста странно, така че също има доста хора я знаят и я следя и се абонира на канала и аз също. За тези хора, които ви казвам сега имената им, български чуждестранни, всичките съм абонирана за канала ти. Четвъртата е Мейсже Жамила. Доста странно име, не съм сигурна дали точно така се произнася, но долу в описанието ще напиша името по-правилно. Така, петата, която само канала ѝ се казва така, но самата тя не се казва така, но така си написала канала ѝ. Той е Makeup Freak. Долу в описанието ще видите как се казва канала ти. И да. И с шестата последна, която също ми е много любима, това е Хлори Морело. Също в описанието ще има линк към нейният канал. Проверете я, доста хора знаят много. Тя е прекрасна, с прекрасни клипове прави. Абонирайте се за канала, защото е прекрасна. Това бяха моите любими чуждестранни влогъри. Отново един път, още един път ще ги повторя. Това е Лорън Къртис, Камила Фредерик, Шанксо, Мейси Жамила, Мейкъп Фрик, Клори Морел. Това бяха те. Сега ще започна с българските влогъри, които са 8 на брой, така че ще започна с 7. Така, първата от тях е Боряна Стефанова, също в описанието ще напиша канала и тя е прекрасна, прави страхотни влогове и също смятам, че я знаете. Втората, която също доста от вас знаят, това е Румяна Илиева, прекрасна момиче, която прави прекрасни клипове, които аз с така с голямо желание следя. И са уникални, абонирайте за канала, ако не сте го направили, защото е уникална. Третата също много любима моя влогърка, това е Хохо Грета. Доста от вас са абонирани за нейния канал. Последвайте, абонирайте за нейния канал, ще го напиша името долу в коментарите, че е уникално, страшно харесва нейния канал. И също с голямо желание го следя. Така, четвъртата, всъщност българска четвърта е Стефи. Абонирайте за нейния канал, долу в описанието ще го напиша. Петата е Пламя Димитрова, която отскоро следя, прави прекрасни влогове, които страшно харесват.
Много ми харесва нейния канал. Също много ми харесва нейния YouTube канал, който се казваше Love Life Inbox. Не съм много сигурна, така че толкова само ще напиша него. И се извинявам, ако съм го объркала. Така че нейните два канала много ми харесват. Следващия ми любим блогър, това е Инстан. Абонирайте за канала, до описанието ще напиша името. Следващата е Деница Христова, просто уникална. Следващата ми е много любима блогърка. Абонирайте се за нейният канал, защото е прекрасна и прави толкова хубави клипове, които аз с такова голямо желание следя, направо нямам търпение. И много се радвам, когато тя качи нов клип, защото е прекрасна. Така, следващият ми любим блогър, това е Мил Конрад. Доста от вас го знаят, доста е известен, така че почти всички влогъри са се абонирали за него, но то ви казвам за тези от вас, които не са абонирали. Следващата ми любима влогърка е Зови от канала Аглю. Мисля, че тогава се произнася, не съм много сигурна. Тя също прави съходни клипове, има много сладко детенци и също препоръчвам да видите много хубави клипове прави. И последната ми любима българска влогърка, това е Киркана Димитрова. Подирайте за канала, ако не го знаете, защото е прекрасна и страшно харесват нейните клипове. И това бяха всичките мои любими български чуждестранни влогъри. Още ми пръща повторя българските влогъри. Първата е Боряна Стефанова, абонирайте се, Румяна Илиева, Хохо Грета, също се абонирайте за техните канали, Стефи и Пламя Димитрова, както и на Пламя Димитрова в YouTube канала е Love Life Box, абонирайте се за нея, за техните канали на Инстан и на Деница Христова, също се абонирайте. И на Зови от канала Аглю и на Киргана Димитрова, абонирайте се и за тях. Това бяха моите любими влогъри, общо набрани всичките са 15, мисля, че така, всъщност 16 са. И да, ще ги разделя долу в описанието на една група чуждестранните влогове, на една другата българските. И да, надявам се да ви било интересно и клипът да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре и се абонирайте за моят канал. И чао!